И така, здравейте хора! Днес ще ви покажа как да си направите Minecraft Paper сервер, който само вие ще може да си влизате, и в друг епизод ще ви покажа как да го направите за други хора. Така, влизаме в нашия си браузър, който използваме, и пишем paper.mc download. След това цъкаме първия линк и на Paper. След това избираме най-новата версия, която е тази, или други версии. Но за днес ще изберем най-новата. Теглим я и я слагаме в нашата папка. И след като сме сложили в папката, го цъкаме два пъти, за да се резервира. Може да отнеме от 1-2 минути, но ако сте с по-бърз компютър, може да стане по-бързо. Така, това се появи, така трябва да ви изглежда, и отивате на ela.txt, или ако не ви излиза .txt, отидете на view и мисля, че беше show file name extensions, точно така. Така, цъкаме ela.txt и тук трябва да го направим на true, на true, Ctrl S, и трябва да го запазим. Сме готови. Отиваме сега, за да направим сървъра се влиза през кракната версия. Отиваме тук и търсим онлайн мод. Ето онлайн мод. Трябва да направим на false. Ctrl S. И така, защото повечето хора са с T-Launcher или други кракнати модове като мене. Така, за да го стартираме, трябва да цъкнем, трябва да си направим нов текстов документ, на който да песнете това, което съм сложил в описанието, и тук реално може да си намествате колко макс гигабайта искате и колко минимум гигабайта искате от вашата RAM на компютъра. Примерно това е 1 гигабайт минимум и макс 2. Това е добре, защото като съкнем Ctrl-Shift-Escape на Performance и тук на Memory имаме нашите гигабайти. И ето. За да ни използва повече, ако имаме по-слаб компютър. Не забравяйте, това е на вашия компютър. Файл, записване като, и пишете, сега ще ви покажа, run.bat. Намествате го за всички файлове, за да ви излязат тези. Записвате и би трябвало да ви се е появило. Изстрелвате текстовия документ, цъкнем ето така, и това да го направим само paper.jar. Цъкаме run.bat и както виждате, сервера се стартира. Ако и това не ви е тръгнало, може би нямате най-новата версия на Java от 1.20.5. Трябва да си изтеглите Java 21, което може да го намерите в някой клип, който може да кача, или в някой друг клип в YouTube от нашите приятели. Така, за да влезем в сервера, си отваряме Minecraft. Така, на IP адреса пишем localhost или IP-то ви, текущото ви. И ето, вътре в сервера сме. Ако искате да ви покажа как да слагате плагини, да съберем за сега 5 лайка и ще ви покажа как да сложите плагини. Така че, да. И чао. Please like.